Изложбата «Ефирно» е авторски проект на Даниела Тодорова, автор с утвърдено име в сферата на хартийното изкуство и куратор на София Хартиен Арт Фест. Проектът е посветен на любима тема на авторката – светлината и нейните многопластови измерения. Експозицията е изградена от живописни и хартиени пана, обединени от инсталационни произведения с светлина. Комбинацията от хартиени и релефни структури допълва усещането за движение и лекота, която внушава цялостно експозицията. Хартията е живо нещо. Тя съдържа духа на дърветата, духа на растенията, духа на природата. И в моят дълъг диалог с нея съм установила, че винаги има с какво да ме изненада. Това, което много силно ме е привлякло, беше още много отдавна, през 2006 година, при една резиденция в Финландия. И в интерес на истина тук е първото място, в което ние показахме българо-финландски проект. Много символично и много важно за мен място. Ефирно, защото по някакъв начин хартията действително говори с един друг език, който е чисто енергиен. Винаги тя носи някаква вътрешна светлина. Винаги те кара да усещаш една мекота, едно благородство, едно добро, което тя носи в себе си. И затова някак си тази медия ме е пленила от толкова отдавна и много и се радвам всеки път, когато работя с нея. И хубаво е това, че не те пуска от плен. Да, наистина не ме пуска. В същото време в не особено голямото пространство на тази изложбена зала виждаме, че почти няма нещо, което хартията да не може да попие. Настроения, знаци на различни култури, въпроси. Да, така е. И тъй като това е моя юбилейна изложба по повод на моите 60 години, всъщност аз реших да покажа неща, които ме вълнуват в цялото ми творчество и затова и ефирно. Защото чисто философски погледнато, ефира това е най-финната субстанция, която съществува в Вселената или поне според човека. Същевременно ефира съдържа информация, информационните полета, миналото, бъдещето, настоящето, различните измерения. И всъщност аз си помислих, че именно това заглавие обединява много от нещата, които ме вълнуват цялостно в моето творчество. Тъй като съм имала много проекти, които са свързани с символики, с соларна символика предимно, с древни култури, затова и не можех да не бъда изкушена да покажа една инсталация, която е на тази тема. Същевременно целият този космичен ред, цялата тази вселена, която е около нас и която по някакъв начин всъщност тя е и вътре в нас, защото човека е и микро и макрокосмос, колкото и така за някой да звучи може би претенциозно, но понякога наистина самите ние се изненадваме как един човек може да бъде абсолютен визионер, да гледа много напред, с векове напред, а също време може да влезне в едни много мънички детайли, в едни много скромни, бих казала, даже измерения. Така че тук в тези произведения съм засегнала този проблем, някъде през един много така важен символ дървото, защото дървото е хем вселена, хем природа, а същевременно и дървото на живота, което е човека. Така че от абстрактно до, как да кажа, обемно, нещата се движат в тази изложба в едни полета, които са много важни за мен като автор. Случвало се през годините да разговаряме за твоите изложби, но по-често диалозите не са били около хартияния фестивал, който живее, разширява се, радва очите ни. Усещаш ли се по някакъв начин амбицирана, след като този фестивал вече си е стъпил на краката, ти да бъдеш по-категорично заявена в артистичното пространство с твоите проекти собствени? Да, това е така. Наистина аз сега се замислям, че последните години, всъщност това са последните 4 години, аз не съм показвала изложба в България. Моите самостоятелни проекти бяха фокусирани повече в чужбина и за това някакси сега наистина съм изкушена да обърна малко повече внимание на моето лично представяне, като в никакъв случай фестивала няма да е пренебрегнат, защото той е по някакъв начин и мое дете, бих казала. Но
Така имам доста неща покрай тази изложба, които ме провокираха и вече имам набелязани няколко проекта. Така че до края на годината вероятно ще имам още 2 изложби. За до година вече съм замислила един доста сериозен, голям пътуващ проект в България, след това и в чужбина. Така че много благодаря за този въпрос, защото той наистина отговаря на това, което си мисля. Хайде да извървим накратко с теб пътя от вдъхновението, от идеята до създаването на това ефирно, но все пак конкретно книжно тяло, което е пред нас. Аз винаги съм се оставила на онова вътрешно вдъхновение, което много често се появява и в сънищата ми. И когато си помислих, че още в края на миналата година, като си помислих каква изложба искам да направя, и изведнъж ми звънна това заглавие ефирно. Аз не съм го и мислила даже. И си казах, да, разбира се, това е нещо, което именно през тази медия, но не само хартията, защото тук има и произведения, които са всъщност не точно хартияни, те са си чисто живописни платна, но тази светлинна белота, която аз обожавам, обединява цялата изложба. И всъщност идеята за светлината, за доброто, за оптимизма, за вярата, всичкото това всъщност ме провокира към всяко едно произведение, като аз се оставям съвсем естествено то да ми проговори как да бъде изразено. Никога не се напрягам, никога не се... така наречената творческа мъка не ми е позната. Аз съм човек, който буквално се смее докато работи. Аз се радвам на това, което слушам. Слушам винаги музика, като работя. За мен това е върховно удоволствие.